на тази българска старина, на която сме тук в Монтана, приляга да кажем, че днеска първата копка е историческа. Това не е единствената и първа само, която до сега общината е направила, но това е един проект, който много искахме, който много желаехме и за който много се борихме. От всичките тези, вече може би над 25, по които в момента работи общината, мисля, че той е изключително важен за нас, защото ни отвежда към древното минало на Монтана. Монтана е единственият град в България, който носи първото си древно име. Предстои да видим дали града се датира от 2 век след Христа, от 161 година или по-рано. Това ще кажат специалистите, историците, на всички археолози и историци, на всички изпълнители, които са тук от PST Holding. Аз се надявам, че ще се справят в ход. Това място тук, което виждаме в този вид, дай Боже, само след няколко месеца ще изглежда по съвършено различен начин. Тук ще има паркинг. Тук тази пътека ще отвежда така, както някога в древността са вървели римските войници и са минавали през портата, за да вземат местата си в крепостта и да отбраняват града и цялата долина. Крепостните стени ще бъдат почистени, консервирани, реставрирани. Цялото това предкрепостно пространство ще бъде облагородено. Тук ще бъде поставен културно-информационен център. Цялата тази околност ще изглежда много по-привлекателна, а заедно с туристическия комплекс около язовир Огоста в бъдеще най-вероятно, така се надяваме всички най-искрено, ще се превърне в атракция, която ще привлича много туристи към община Монтана, към град Монтана, и така съвременният град Монтана ще има една пряка кореспонденция с тази крепост, с своя далечен съименник, древния град Монтана.